Това е гребло на снегорин. Холи моли. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Много от вас искаха Мустанг. Е това, което виждате пред мен е Мустанг Boss 302. Една легендарна кола, която ще тунинговаме днес. Ще започнем от визуалните апгрейди, както винаги, и ще видим какви опции имаме за капак. Те имаме това нещо, което е стандартния капак. Имаме тази част на RTR, която ни изважда ITB-тата през капака, което е доста интересно. Имаме ето тези два допълнителни капака с разни худ скулпове, но не мисля, че изглежда чак толкова добре и смятам да избера тази част на RTR с отворените ITB-та. Та сега, друго нещо, което искам да разгледаме, са фаровете. Да, този Мустанг има опция за фарове. Нека видим какви опции имаме ето тук. Сега, това изглежда интересно, това изглежда много интересно. Имаме замаскиране фарове, имаме intake light и може би ще ползваме това нещо. Окей. Така, та следващата опция, която искам да разгледам, са броните, но изглежда, че нямаме никакви брони. Затова ще преминем директно към сплитера и тук очаквам нещо подобно. Холи моли. Окей, ако до сега сплитерите бяха маси, просто някакви острията, които биха ни отрязали краката при евентуален сблъсък, това е гребло на снегорин. Холи моли, но изглежда жестоко. Слагам го на моята кола, естествено. И нямаме избор за канарди, което е разбираемо. В смисъл, тук не виждам къде може да сложим канарди като цяло. И имаме фендъри, което е интересно. Имаме някакво избора и... това нещо изглежда интересно. Тези големите фендъри. Добре, ще ги използвам и да видим какво друго има. Имаме огледала. Нека видим какви огледала имаме тук. Та имаме стандартните избори. Смятам да оставя фабричните огледала. Фабричните огледала на този Мустанг изглеждат достатъчно добре. Просто добавят към самата кола. Това нещо изглежда прекрасно. И естествено ще сложим същите калници отзад. Имаме избори за дифузиори. Интересно. Имаме някакви дифузиора. Но няма да прибързвам с тях. Искам първо да разгледам какви други части имаме. Та изглежда, че нямаме никакви части за стоповете, което е малко тъжно. Бих искал да имаме някакви LED стопове. Нека видим какви ауспуси имаме. Та, това е нашия фабричен ауспух, който е закривен надолу. Това е side exit. Секунда. Това трябва да го сложа и да видя. Ауспусите ни са отстрани. Окей, това ако не... Не, просто това отива на колата ми задължително. Просто вижте, това изглежда нереално яко. Даже се вижда как е под колата. Холи моли. Да, това е... Това е моят избор. Това е моят избор. Изглежда уникално. Очаках да имаме малко повече избори за подобрение по тази кола, тъй като тя е легенда просто и има супер много части в реалния живот и изобщо навсякъде. Холи моли. Това е нещо жестоко. Това е нещо наистина жестоко. Холи моли. Имаме и DuckTail спойлер, който изглежда интересно, но е твърде малък като това нещо. Това нещо е огромно. В смисъл, погледнете го. То изглежда чудовищно. Да, ако не сте се досетили, тематиката на днешния билд е Дракула. Мисля, че покрихме всички опции. Нямаме опции тук за праговете, което е интересно. Нямаме задни канарди, но имаме дифузиори. Тъй като ауспусите не са отстрани, нека сложим един дифузиор. Ще сложим примерно... Нека сложим ето този последния дифузиор. Да видим как изглежда той. Та... Изглежда малко странно на тази кола, но не изглежда никак зле всъщност. Окей, този дифузиор просто остава. Окей, мисля, че покрихме абсолютно всички опции за външни подобрения под тази кола. Освен едно нещо. Бодикита. Точно така, не се спряхме на бодикита и ето това представлява той. Не бих сложил този бодикит не на тази кола, не сега. Смятам, че така както изглежда сега, изглежда много по-добре. Но бих променил всъщност едно нещо, това са джантите. Имаме тези оригинални джанти, които не изглеждат никак зле, но искам да ги сменя, искам да сложа нещо драг, тематично и малко по-напред имаме тези два избора. Това на пръв поглед са две различни джанти, два различни типа джанти, но не точно, защото едните са по-плитки, а другите по-дебели. Та естествено ще сложим по-точно по-дълбоки, ще сложим по-дълбоките отзад и по-плитките отпред. И да видим как ще изглежда това нещо. Също така си мислех да разнообразя малко и да сложа различен тип джанти отпред и отзад. Но нека първо да видим как изглеждат
те така. Да. Определено, задните джанти ще трябва да излизат една идея по навън, защото така изглежда малко странно, и да направим задните гуми една идея по-дебели. Та нека го направим още сега. Сериозно, това ли са най-дебелите гуми, които може да сложим? Окей, малко съм разочарован. Мамка му! Разочарованието е пълно. Та очаквах нещо доста по-дебело за задните гуми. И просто погледнете спирачните апарати. Те са малки, те са ужасно малки просто. Но нека ги оставим така и единствено искам да променя всъщност цвета на джантите. Дами и господа, нека ви покажа моят Ford Mustang. Да, това е дизайна, който ще използвам и смятам, че изглежда феноменално. Не съм сигурен за червеното. Въпреки че червено му отива, жълтото също не беше никак зле. Но знаете ли какво? Този път ще направим червена кола. Никога не сме правили червена кола. Е, това е първата червена кола, която правим някога. Окей, едно нещо, което искам да добавя на предните и задните гуми са надписи. Искам да добавя Speed Hunters надписа и отпред и отзад. И смятам, че това нещо изглежда уникално. Може би е една идея твърде ниско и се сетих как може да компенсираме това. Та ще дигнем колата и ще я наклоним напред. Нека видим как изглежда това. О, бой! Това определено изглежда една идея по-добре. Това изглежда много, много по-добре. Да, това е дизайна, който ще използваме. Това е колата в завършения вид. Сега нека да преминем към същинските подобрения и да видим какви коне може да изкараме от това нещо. Преди да започнем, нека отделим минутка, за да поговорим за фабричните характеристики на тази кола и колко нереално добри сте за 69-та година. 300 конски сили, което е сравнително малко. Да, от този период има коли, които са с доста повече коне. Има коли с около 400 коня и 0 до 100 за 7 секунди. Окей, нека фул апгрейднем колата, всъщност без блока, защото тогава няма да ни стигнат парите, най-вероятно. И след това ще се върнем на турбините и суперчарджерите, за да видим кое искаме да използваме та сега. Оу, бой! Вече сме на 700 коня. Атмосферни 700 коня и то без самия блок. Окей, ще добавим нитро, този път ще тайм рефил нитро. Също така ще подобрим всички останали работи, като окачване, диференциал и какво ли още не. И имам странното предчувствие, че няма да ни останат пари за турбина. Да, няма да ни останат пари за турбина, холи моли. Което не е много добре, също така няма да ни останат пари за блок. 700 коня, атмосферни 700 коня, това е много. Това е наистина много. И варим над 1100 с турбото, което е много. Но нека все пак да сложим примерно ето този блок. И няма да ми стигнат парите за да сложа този максималния блок, който ще ни дигне до 820 коня. Окей, нашия Mustang е почти готов, но сега е време за тунинг. Трябва да си настроим колата и искам да я настроя предимно за драг, за целта. Ще увелича налягането на предните гуми, ще намаля налягането на задните, може би още една идея, примерно е така. Ще повиша стиринг респонза, но не прекалено много, защото не искам да се блъснем в някоя стена. Също така, брейкинг, дрифт асиста ще го оставим включен. Ще изключим дрифт стабилити асиста, тъй като искам да се затрудня малко. Ланч контрола ще го сложим естествено. Диференциал. Диференциал. Знаете ли какво? Изключваме Launch Control. Ще заключим диференциала, примерно ето така. И това определено ще стане една изключително забавна кола. Но ще повечим, може би, Downforce ето така. И Brake Bias, не мисля да го пипам. Поне сега. Тези неща няма да ги пипам. Handbrake Strength ще го оставим така. Окачване ще го направим, примерно, една идея по-твърдо. Примерно ето така. Sway баровете и те, примерно така. Дами и господа, аз мисля, че току-що открих най-добре звучащия V8 двигател в играта. Ще ви оставя с неговите звуци. Да, вече се паркирах ето тук в тунела на симфонията и мисля, че открих най-добре звучащия V8 двигател в играта. Просто чуйте за какво става въпрос. Просто този айдол. Yeah.
трък, трък, трък. Смисъл, да, това е моята имитация на айдъл на тази кола, но тя звучи феноменално. Смисъл, това е най-яко звучащия V8 двигател в играта. Всъщност, не е сигурно. Не е сигурно, тъй като те първа ще правим Mercedes GTS-а и той също има нереално добре звучащ V8 двигател, но този Ford Mustang. Нека видим как ще се представи тази кола с нейните 700 конски сили на драг състезанието. Легендарното драг състезание, от което бягат хора. Окей, дами и господа, вече сме на драг състезанието и е време да наказваме Aventador и какво ли още не с този невероятно звучащ Mustang. Просто тази кола звучи феноменално. Може би това, отново може би се повтарям, това е най-добре звучащия V8 двигател в играта за мен. Сега, състезавам срещу един Aventador и ще се постаря да направя всичко по силите си, за да го мина, тъй като колите имат едни и същи коне. Мисля, този Mustang е тежък, да, той е много тежък, докато Aventador е сравнително лек и има също 700 коня. Но нека ги изпробваме и така, поне имах перфект лонч и в момента сме наравно с господина Aventador. Надявам се, че след този тунел ще мога да го издухам, тъй като доколкото знам, аз имам по-висока скорост той, защото той има задвижване на 4-те колела, система за задвижване на 4-те колела, която го спира от това да изкарва нереално високи скорости. И сега съм на първо място, въпреки че той ми диша във врата. Oh boy. Точно преди финала почна да дърпа и то стабилно. Но този Mustang, в смисъл, той звучи уникално. Две коли с 700 коня и успя да разбие Aventador-а. Аха, ето го, ето е Aventador-овицата. Добре, дали ще мога да го чаленджна? Искам да се създавам срещу него, примерно е така. Аре бе, Harry Potter. Аха, Outrun Race. Дай, аха, о, наобратно ли сме? В смисъл, сериозно. Добре. Нека видим какво ще направи този Mustang, настроен за драг състезание срещу Aventador. Аз не мисля, че ще успея да го бия. Holy moly, в смисъл, той дърпа и то стабилно. В смисъл, този Aventador. Докато този Mustang има сравнително бая сцепление, учуден съм. Въпреки, че го настроих за драг състезание, той пак взима завоите. Въпреки, че не чак толкова бързо. Holy moly, holy moly. В смисъл, това беше един много остър забой. Не трябва му дам да ме бие. Не. Катери байра по-бързо. Да, предположих, че този Aventador ще ме отрепе просто, да. На Outrun Race-а, да. Просто той изчезна. Само след този резък за хуй. Oh boy, аз съм ретард, аз съм пълен ретард. В смисъл, не трябваше да идвам тук. Състезанието, което исках да пусна, всъщност се намира, ако мога да го намеря на карта този път, ето тук долу. Да, това е бързото, по-точно бързо, в смисъл състезанието, на което може да достигне максималната си скорост. Та това е едно много готино състезание, което мина по целия мост и защото най-дългия прав участък в играта, доколкото знам. И тук наистина може да се развият страхотни скорости и искам да изпробвам този Mustang. Не знам срещу какво ще ни пусне, но тук колите бяха сравнително бавни на това състезание. Да, в смисъл това за мен е бавна кола. Porsche Turbo S, по-точно не, това е само Turbo, не е Turbo S, е бавна кола. В смисъл да. Окей, малко си прегорих гумите. Малко си прегорих гумите аз, но сега ще направим една тежка стартовица. О, бой, трета скорост, леле, много пребързах. В смисъл, това Porsche ме изяде на старта. В смисъл, няма какво да стане, той буквално ме изяде. Но сега трябва да направя всичко по силите си да не се блъскам в нищо след този тунел, защото там вече ще започнем да развиваме едни наистина сериозни, едни наистина високи скорости и всеки сблъсък просто ще бъде фатален. 330 км в час, по-точно 340. О, бой. Игра! Игра, защо подявалите ми размаза колата? В смисъл, погледнете ми капака, буквално се размазах в нещо. И, о, бой, та 340 км в час, това не е никак зле, но очаквах малко повече за 700 коня, честно казано.
Да, дами и господа, това мисля да бъде всичко за днешния епизод. Просто, защо така ми размаза колата? Иска да направя едно хубаво аутро със сравнително здрава кола, но не защо, по дяволите да правя аутро със здрава кола. Естествено, че Need for Speed ще ми размаже колата в мантинелата и онези бидони там с киселозеле, които са отстрани на пътя. Да, дами и господа, надявам се този епизод да ви е харесал. Надявам се този мустанг да ви е харесал, защото от супер много време много от вас искаха мустанг, смисъл са и втори коментар беше мустанг. Това наистина ще бъде всичко за днес. Харесайте клипа, знаете какво направите, абонирайте се, всички такива работи. Facebook, Facebook, Instagram, ау, знаете тези работи. И за вас ще се видим в следващия епизод. Чао!